Ein Rätsel wie die letzte Zahl von Pi. Das hier ist das Intro von misanthropischen Genen. Seht jetzt Carmageddon lässt alle Philanthropen nun stehen. Sind ein Fakt. Добре, хора, правя то клип за втори път. От първия нещо ми се прецака самото такова за снимане. И виждате, направил съм си никнейма и да почваме. Добре, аз съм син. Уй, тук има огромни. Пайса, пайса е, пайса. Майко. Абе, не май заждай, бе. Да на предишния път бях 27 място, не знам, толкова ли са злете в агариум, бе. Майко, добре, ако стана 500 гама, ще е супер якото. Ако, казвам, ако. О, да, изядох някаква топчица. Изядох още някаква, знам, супер добре така. Ще умра, бе, умра. Помощ. Някакъв да го изям, молец. Ех, майка ти, ела да те изям, бе, казино. Казино, ела тук е. От не ми даваш да те изям. Тук има много топчета. О, не, то няма да ме изде. Няма да ти дам да ме издеш. За да се спасиш. По-добре аз тебе да изям. Добре, мисля това да е като за край на епизода. И чао!